Там Василев ще разкаже за празник на 1 ноември, защото изложбата е посветена именно на Деня на народните будители. Посветена своето дело на книжовниците, просветителите и борците за национално освобождение, съхранили през вековете духовните ценности на народа ни, неговите морални стожери, Свети Иван Рилски, Паисий Хилендарски, Кирил Методи, Черновизец Храбър, Иван Екзър, Йосиф Дински, Григорий Цамбър, Константин Костенечки, Вячеслав Граматик, Поп Пейо, Матей Граматик, Неофет Бозвили, братята Димитър и Константин Миладинови, Георги Стойков Раковски, Васил Левски, Христо Ботев, Иван Вазов, Стефан Караджах и Димитър, Любен Каравел, Добри Чинков и още стотици родолюбци за българското самосъзнание и дух. Денят на народните будители е общо български празник, знаменува делът на българските просветители, книжовници, революционери и свети будители на възраждащия се национален дух и стремеж към образование и книжовност. Помнете този ден, българи, за да живее във всеки от нас. Светлият огън и дух, които ни запищаха тези велики българи. За първи път Денят на народните будители се чества през 1909 година в град Пловдив. От 1 ноември 1923 година с указ на цар Борис III е обявен за общо национален празник в памет на заслужилите българи. През 1945 година е забранен. Честването му се възстановява с закона за допълнение на Кодекса на труда, приет от 36-то народно събрание на 28 октомври 1992 година, когато е обявен официално за Ден на народните родители и непредставен ден за всички учебни заведения в страна. Хора, родове, племена, държави и цивилизации се изчезват, но книгата е оставала. Книгата е стремеж, богатство, мисъл, магия, съкровище, дар. Книгите говорят с нас, дават ни добър съвет, стават наши приятели. Книгите са най-тихите и най-верните приятели. Те са най-откритите и най-мъдрите съветници, но и най-търпеливите учители. Най-напред, от ранно детство, ние учим родно слово. Седнали на чин започваме и букварите не сричаме. Надникваме от страниците чудни и нашето поглеждане започва да търсим знания, за да са наши, земята и небето. Един приятел аз познавам, добър, любим. Той пътя ме огрява, седи на моя чин, разгръща страници и често ми шепти. Учи се и залягай, човек да станеш ти. Аз нося ти богатство и с радост мечти. Ключът е в мен, за всичко в този свят. А сега давам думата госпожа Мариана Маринова, директор на Средно училище Христо Проданов, да открие изложбата. В навечерието сме на Денят на народните будители. Българският народ е единственият, който има два празника, посветени на духовността. Денят на Кирил и Методи и Денят на народните будители. Зад всеки успял човек има по един учител. Учителите, учениците учат от учебници. Затова изложбата, която откриваме в навечерието на Деня на будителите, учебниците на нашите предци. Тук ще видите учебници по много учебни предмети, както и книги, които са дори още със стария правопис. Ще видите как, по какви учебници сме учили ни, нашите родители, нашите баби и дядовци. Можете да ги сравните с вашите учебници и да видите, че това, което ние сме научили от добрите книги, може да се събере и в много по-кратко съдържание, с помощта на новите технологии. Откривам изложбата благодаря на всички колеги и на учениците от 9-ти Г клас, които предприеха тази инициатива, които донесоха също много учебници и ги подредиха в тази зала. Давам думата на господин Минев. Уважаема госпожо Маринова, уважаема госпожо Ненчева, уважаеми учители, ученици, гости. Първо искам да поздравя тези млади хора, които с тази уникална инициатива подредиха
едно знание, синтезирано в учебник. Когато говорим за книгата, тя е емоция, тя е страст, но учебника представлява един синтез от много знания във всяка една област. И тук могат да се видят учебници от много поколения. Ние предварително разгледахме така с интерес голяма част от това, което е подредено, и всеки един от нас, от нашето поколение, намери познат учебник от миналото, по който е учил, и така изпитахме особена носталгия към миналото. Когато говорим за учебниците, все пак трябва да си припомним, че в навечерието на празника на будителите тази изложба на тези учебници тук пресъздава само един кратък период от учебникарството в България. Ако трябва да тръгнем още от началото, от рибния буквар на доктор Петър Берон и от царственика, който е бил синтез на историята на Паисий, по която са се обучавали учениците в епохата на българското възраждане, за да стигнем до днес, за да видим, че всяка една наука до такава степен се е развила, че днес вие учениците имате възможност от много източници да използвате знания, които да ги прилагате евентуално в бъдеще. Както каза и госпожа Маринова, и новите технологии също са в така ваша подкрепа. Но искам да обърна внимание върху това, че учебника като такъв, за да оживее, той трябва да бъде и с едно, бих казал, допълнително нещо до него. Този, който да му вдъхне живот, а именно учител. Той е много важен, защото всеки един учебник може да остане мъртъв, ако не бъде разкрита неговата красота от страна на учителя, който го преподава. Така че в Деня на народните будители, след няколко дни, на 1 ноември, ние отдаваме почета си към тези, които спомогнаха и продължават да спомагат да запазим нашата родова памет, да запазим нашето самосъзнание. Изложбата е едно начало. Аз се надявам, че освен вие, които сте тук тази вечер, ще я видите много хора в следващите дни и всеки един в една или в друга степен ще се върне в своето детство, когато е бил ученик и ще види своят учебник, който му е бил любим. На добър час на изложбата! Давам думата за приветствие на госпожа Ненчева, депутат Народното събрание, член на Комисията по образование. Уважаеми колеги, ученици от Средно училище Христо Проданов и гости на изложбата, след всичко казано от колегите, мога само да кажа, че приветствам подобен род действия, подобен род събития, подобен род инициативи, които са продиктувани от желанието на колегите, от желанието и реализирането на учениците. Защото точно сега са най-силно се усеща смисъла от присъствието на хартиения носител на информация. Точно сега, когато вие поколението, което сте технологично обременени, спокойно можем да кажем, ви е необходимо да усетите аромата на старата книга, да прочетете мъдростта, написани чрез словата в тази книга. Затова моите адмирации за това, което сте постигнали, и се надявам да продължите с подобни инициативи, за да можете да ни доставите удоволствие, удовлетворение и в същото време наистина да има приемственост между това старо, хубаво писано слово и съвременните технологии. Успех на всички и приятно разглеждане на изложбата. За мен поне ще бъде много интересно. Не. Не си реагирам.